Привет на всички! Здравейте! Светло Герганов. Това е Светло, част от курса ни в Пловдив. Благодаря ти, че се довери на училище за соларни специалисти на Amora Energy. В рамките, молята на минута и половина, искам да разкажеш теорията как мина, дали си доволен, дали научи нови неща, защото ти си наш колега. Занимаваш се с батерии, правиш BMS, адмирация на хора като тебе в България. Ти си разглобявал инвертор, сглобявал си хибриден инвертор и въпреки всичко се записа за курса, повярва на Amora Energy, на училище за соларни специалисти. Ако можеш в рамките на 2 изречения, как върви практиката в момента навънка? Абсолютно. Първо, адмирация за това, което правите. Аз съм изключително впечатлен от това, което виждам. Професионализма, отношението човешкото и приятелската атмосфера, която може тук да се види. Тук всички сме равни, аз чувствам изключително хубаво и добре. Сега, имайки в предвид, че съм бил в IT сектора, имам инженерно образование. Видяш ли за човек, който идва от IT сектора, защо го казвам? Абсолютно, с 2 години с изкуствен интелект, страшно много хора ми звънят и казват, до момента пиша кодове, ще мога ли да се науча да инсталирам инвертор? Точно така. Това за мен е много добра пътека за доразвитие, защото, повярвайте ми, няма нищо по-хубаво човек да работи с ръцете си, да вижда как оживяват системите. Трудно ли ти с конструкции, с винтоверти, с панели, защото ти цял живот си бил на една клавиатура, в момента успяват ли инструкторите навън, като монтират в момента, да го обяснят по правилния начин за човек, който е IT специалист, защото виждам отвънка, дори в момента има колеги, които са се занимавали с дограма, с гаражни врати. За тях е много по-лесно да хванат един винтоверт и да монтират. За тебе как и какво? Бих казал да, има нужното време за нагласене, но не е невъзможно. С курса, който тук вие предоставяте, е абсолютно достатъчно. Стига човек да знае какво е винтоверт. Това е единството, което ви е необходимо. Оттам нататък има добра документация, вие давате добри насоки, има с кой човек да се изпита дори да не стане. При една конструкция, която бъде направена, първите моменти да, човек му е малко трудно да се ориентира, но в последствие вече като да прави един панел, вече всичко му изглежда лесно. И това е лесно. Знаеш ли, като казваш лесно, аз се нагледах на кухи слогани от рода на заедно можем повече или да го направим заедно или държава. Това, че ние навсякъде казваме учени чрез правене и учени чрез казуси, ти беше няколко дена в онлайн среда, заедно с колегите, които водиха тези занятия. Сега си заедно с нашите инструктори и с Amora Energy. Учени чрез правене, усещаш ли го, че е кух слоган или наистина с ръцете си, с... Напротив, аз много вярвам, това, което вие сте помислили, е много правилно да се почва от практика, от теорията, извинявам се, за да може човек да се запознае. Теорията ни показва адски много, т.е. всичко, как е табла, кабели, как се размерят панелите, какви грешки да изпуснем, да не ги правим, да не си биеме главата в една стена безмислено. И сега реално продължението от практиката за мен е най-добрата възможност като обучение да се съчетават тези две неща. Практика с теория. И не е кухо понятие. Не. И теория и практика. Аз не харесвам хората, които казват, имаме само, преди аз съм го правил 100 пъти, няма кой какво да го обяснява. Човек трябва да види малко и от теорията, не малко, горе 50 на 50, за да свърши това, което го прави сърцето си. Добре, примерно, успяха ли по нормален начин да ти обяснят колегите, примерно от Amora Energy, как се прави поръчка, какви са, как се случват нещата, много достъпно, нормален начин, а не просто да ти кажат влез в ето онлайн магазин и поръчвай? Много достъпно, абсолютно да. Видях много, както казах, приятелско отношение и също така улекотяване в цялата галимация, ако така се изразя, защото не е лесно човек да прецени какво трябва да купи. Консултантите, предполагам, както винаги, са отзивчиви, така че и продавачите, за да може човек ако се насочил към нещо, да могат да го ориентират към най-правилния вариант. Знаеш ли, ние продължаваме да вярваме, че курса е върха на айсберга. Той е това, което се вижда над водата.
Това, което не се вижда и което няма как да го обясним в някаква реклама, в някакъв флайер, е всичко, което е под водата. Това са и тези приятелски взаимоотношения. Ние ти даваме възможност в ден неделя ти да представиш пред останалата група какво точно правиш в България, какви биеме си правиш, нали? Ние не тръгваме тук, ние не тръгваме, че сме най-умните и най-красивите. Тези приятелства и тези контакти за нас са най-важни по време на целия курс. Съгласен съм, дори ако мога да споделя, дори в образованието в чужбина, там моите професори казаха: имайте си контакти с вашите колеги. Един ден, когато закъсате, те ще са ви опората. И това виждам, че вие също го промотирате и свалям шапка за това, че трябва да се случва това нещо. И това е най-правилното, без човек да има, нали, някаква задни мисли, т.е. аз какво ще си давам, нали, бизнеса или ще си давам. Не, то не е даване на бизнес. Виж, това пак е до човешко. Точно така. Защото, примерно, в Амалра те са огромна фирма, нали, акционирано дружи всичко. Обаче, преди няколко седмици те имаха ревизия, не можеше да влиза бус при тях, но ние сме на обект в Раковски. И се оказа, че когато сме мислили тая конструкция да я редим по един начин, са един брой планки. Обаче отиваме на обекта и то позволява да я редим на обратно и трябва съвсем други планки да вземем. Звъннах на Светлио и му казвам, Светлио от търговеца, нали, за който ви казах, който отговаря за нашата фирма, просто му казах: Светлио, тръгвам към София, аз трябва да се преключа монтажа, нагласи ми това и това. Този човек направи всичко, въпреки процедурите, въпреки всичко, нали, да е готов. Отидох, взех си ги нещата, помогна ми, монтажа ми мина. На следващия ден, в ден неделя, човека пак Това е прекрасно. В неделя никой няма да си дигне телефон, Светлио моля да изпрати техническото ръководство, за да можем да се ориентираме, защото променяме цялата конструкция. Ден неделя той се оставя семейството и ни праща техническото ръководство само и само да вървим монтажа. Тези неща няма как да ги обясним в един флайер или в... Абсолютно не. Това е живия контакт и това, което ти спомена, аз пак благодаря за възможността да разкажа, защото в момента партнирам с една немска фирма, която предоставя допълнителна защита за батериите, пожаробезопасна, което е допълнително спокойствие за всички клиенти, че няма да, нали, са изцяло изолирани от случаи, нали, не дай Боже, за всякаква техника. Нали, тя си е... Добре, няма да ти отнема повече време, защото виждам, че колегите е доста напред с конструкцията. Да, благодаря, успех и не се чудете дали да се записвате. Това е най-правилният курс. Не го мислете, записвайте се директно. Благодаря ти.